Здравейте хора, аз съм Гост и днес ще ви кажа как да се направите интро без тегляне на програми, а чрез интернет или чрез браузъра. Този линк ще го има в описанието. Да влизате на линк и си търсите интро. Така. Искам и това е. Това е моето. Open in Clipmaker, нали? И дойде тук. Чакаме да зареди. Чакаш. Така. За да го видите, натискате е това око. Да е червено. Това е интрото, обаче чрез браузъра много лаги. Като с няма особено. Много е лесно за едитване. Просто идвате на това квадратче. И ако сте с две имена, примерно кебабче BG, пишете тук кебабче и долу пишете BG. Ама аз съм само с едно име. И пишете тук, ако с едно име си пишете името. Аре, написахме си. И като напишете, натискате Enter. Това name го махам, защото няма съм съпнил. И ето, готово. Интрото е готово. Само идвате на Download. Тук избирате балансирано, избирате колко голямо да ви е интрото, тук го правите на 2. И натискате. Изчаквате го около 15-10 минути, зависи колко ви е бърз компютъра. Нали тук ви пише Download или Return to Editing. Натискате Download, отваря ви така на второ отваря. И нали след това вие долу ви излиза лентата, тегли се и вече си го имате. Това беше, ето, готово. Интрото ви е готово. То ще, нали, взимате там целени файлове и местите си го. И ето го моето интро. Ето. И ето, готово е. Интрото ви, качвайте си го там в YouTube, кефете са, правете си и така. Ако ви е харесал клипа, ударете по един лайк и subscribe, нали, ако искате. Та ще има други туториали, само кажете, нали, какъв туториал искате. Това бях аз, Гост и чао!